И здравейте хора, аз съм Анди и добре дошли. В това видео ще ви покажа какво се крие под една литиево-ионна батерия и свалена от телефон. Задължително при провеждане на опит трябва да носите ръкавици и предпазни очила. Препоръчвам ви да не правите опита у дома, защото е опасен и батерията може да гръмне във вас. Хора, днеска направих опит с една литиево-полимерна батерия, с извадена от телефон, само че тя беше заредена повече, към 60 или 70%. И имаше доста искри, тя се поду и се нагря. И така, да продължим към нашата батерия. Ще я разгуба, ще ви покажа какво се крие вътре и се надявам да ви хареса. Сега, докато гледате как става целият процес, за малко ще видите всичко на забързан каданц, за да не разточвам видеото много. И ще ви покажа нещо информативно. Вече реших да качвам клипчета всеки петък, не без час, само че ще бъде петък. Днешното видео ще се качи на 10 февруари, следващото ще е на 17 и така. Следващото видео дори мисля, че е с тема моята лаборатория и се надявам да ви хареса. И така, клипчета са направени специално по поводи. Днешното клипче няма повод, само че на 3 март ще има едно много интересно клипче. Няма да ви дам какво е. И давам изненадата, но ще ви хареса под мен. И така, да продължим към това. Махнахме металната част и сега разгъваме батерията. Буквално я разгъваме, защото тя е навита. И виждаме едно черно метално, аз не знам какво е, според мен това е лития, което виждате, но не съм сигурен. И ще получа въпроса за вас и ще ви кажа. И друго, което исках да ви кажа е, може да ме последвате в Instagram под името andy.gal.youtube. Ще има линк и как се пише името ми долу в описанието. И така. Там ще качвам информация, почти всеки ден ще качвам някакви снимки и така. Дано да ви хареса. Да продължим към батерията. Махнахме него, вероятно лития, и това ще напак не изкочи. И да видим, така, разгъваме още едно фолио и виждаме едно черно нещо. Аз не знам какво е. На докосване е като пластмаса, но не е пластмаса, защото не може да е пластмаса. Просто къса се много лесно, както видяхте тук леко потръпнах и пак се къса. Това не знам защо е така и просто не знам. И това ще получа за вас и ще ви кажа. Сега да вкарам ръчните бокуци и да запалим това, да видим как гори. Лития обикновено гори с червен пламък. Видим това с какъв пламък ще гори. Ако не го видите добре, не се тревожете, не спирайте видеото, защото след малко ще ви покажа всичко на забавен каданц. И така, това не искаше да гори много, малко ще видите оттам как гори, само че допира с пламъка и издава много пушек, което не знам защо е така. И така, ще видим след малко. Махаме тъпата запалка и продължаваме. Допира леко топло. Надявам се, че това е нормално. То е нормално, не? Сега. И както виждате, това гори много по-добре. А като го добре до металната част, бляскавата, не искаш да се пали, а на черната се запали. Не знам защо е така. И ще го направя и ще ви кажа всичко в това клипче, което ще направя втората част на това клипче. Да ви кажа кое е лития и така. И да продължим към забавения каданц. Така, само момент, да разправям тези фолио. И така. Ето го, запалваме го леко. То не се запалва. 3, 2, 1, гори. Видяхте леко зеленикаво е, синьо-зелено. Това не съм сигурен за кой метал е. И така, сега запалваме и лития. И видяхте ли има леко червено. И така, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало. Съжалявам за това бялото, което виждате отгоре. На следващия клипче няма да го има. И до скоро!